Янки, утре или там, както искаш ме наричи, дреми на патрицата, утре, еди къде си, съдия съм взел, това е. Боксов матч. Отиваме боксов матч. Има си време, има си съдия. Ако искаш да се биеме на улицата, брато, казваш, аз няма да пускам жалба. Нали си голем тарикат? Пусни едно клипче. Кажи, ще се бия с Янков на улицата. Ако Янков ме набие, няма да пускам жалба. Трябва да го кажеш това нещо. Защото, братленце, малко ми трябва, наистина. Малко ми трябва. Но съм сигурен, че си пълен жалбар. Пълен жалбар си. Затова не съм дошъл там, където си ми казал, разбираш? То ти ми каза в една зала да отидем, да се биеме, да се боксираме. Виждам те, че си тегъв боксер, с обратен гар да правиш така, застанал на дюнерите. Той Янков бяга от мене. Той Янков е мишка, той Янков не иска. Ето го, Янков е тука, братле. 2500 парчета сме, Янков е тука, казвам ти го, брат. Не съм ви казвал на вас, не съм поствал, не съм правил нищо, защото не искам да падам на това ниво, но днеска ми преля чашата, наистина. Преля ми чашата.